Нека да е ясно, че партиите на войната, нека спечелят изборите, нека съставят правителство, нека поемат отговорност за решението българската армия да предаде оръжие на Украина. Хора, които не разбират абсолютно нищо от военно дело, правят всичко възможно да ни въвлекат в процесите на ескалация, които те не могат да контролират. Виждаме, че войната вече зацикли в фаза на пълно взаимно изтощение. И тя въвлича всички нас. Моята позиция е ясна и аз категорично съм против изпращане на въоръжение от резервите на българската армия в зоната на военните действия. Още в първите часове България заяви... Още в първите часове България заяви ясна позиция и категорично осъжда агресията на Кремъл срещу суверенна държава. Но продължавам да смятам, че този конфликт няма военно решение, може да бъде постигнат само с незабавно прекратяване на огъня. Мирът може да бъде постигнат и с диалог. Но всички тези призиви, които се отправят, нека да напомня, че служебното правителство изпълни решението на 48-то Народно събрание за военна помощ за Украина. И там много ясно е записано в това решение, че последваща помощ трябва да бъде съобразена с българските възможности. Огромният разрушителен потенциал на този конфликт, неговата ескалация, влошаването на сигурността в нашия регион изисква служебното правителство да отговаря преди всичко за член 9 от Конституцията, да гарантира сигурността и териториалната цялост на страната. Това означава не отслабване на нашия отбранителен потенциал, а неговото съхраняване и развитие.